Сега ще ви покажа бързи питки с кашкавал и кренвиш. Ето, взима се найлонче, капва се малко олио и се откъсва от тестото. Правите го на топка и го слагате между двете найлончета върху олиото. И след това много бързо се разтяга питката. Тази техника е много бърза. Ето, вече питката е готова. Отлепваме найлончето и взимаме кренвиша. Слагаме го на питката и сега започваме с найлона да завиваме питката. Става много бързо, виждате. Готова е, питката е готова. Отстрани я затваряме малко, притискаме. И следващата е с кашкавал по същия начин. Пак завиваме. Виждате колко бърже се завиват питките. Най-важното е, че самото масло после помага за печенето и така не се въобще намазнявате ръцете. И след това се печат в фраера. Ето да ги видиме сега. Вече са изпечени. Ето ги готови. Питките с кренвиш и